Продължаваме на финала в рубриката Актуално. Ще си поговорим за възможностите относно бизнес отношенията между страните на Саудитска Арабия и родната ни България. Мой гост ще бъде председателят на Българска търговско-промишлена палата, господин Цветан Симеонов. Добро утро. Добро утро. Поводът да сте тук при нас е един форум, който бе проведен вчера. Именно темата бе бизнес взаимоотношенията и възможностите за инвестиции между България и Саудитска Арабия. Господин Симеонов, бих искал да поговорим, а каква е идеята като цяло на този форум на първо място? Идеята е преди всичко на посланника на Саудитска Арабия, който е акредитиран за България, но базиран в Атина, да представи последните развития, състоянието на саудитската икономика и саудитската икономика като цяло, като място, добро място за инвестиране и за изкарване на пари от българския бизнес. Какво научихте вчера? Нещо, което ще е любопитно за зрителите относно икономиката на Саудитска Арабия. Ние винаги си представяме едни шейхове, много пари, много възможности, когато говорим за страните от арабския свят. Представата ви е доста точна. Затова, защото вчера отново ни беше напомнено от негово превъзходителство, че Саудитска Арабия е в топ 20 на страните, т.е. в G20, страните, които са с най-развита икономика. Беше ни напомнено това, че в различни класации Саудитска Арабия е в първата десетка по управление на бизнес, по инфраструктура изградена, по условия, защото там почти няма данъци, за това, че има много инвестиции, които ежегодно се правят. Интересното, което засяга и целия свят, мисля, и с него трябва да започнем, е, че Саудитска Арабия има амбицията да поддържа цените на петрола на едно балансирано равнище. И вчера съвсем отговорно посланника на Саудитска Арабия заяви, че тяхната цена, която счита, че е балансиране, 75-80 долара за барел, а не така, както сега върви над 100 и заплашва да се издигне още по-високо. Как може Саудитска Арабия? Тя не определя цените на световния пазар, но тя може, разполагайки с 25% от залежите на нефт в света, тя може, увеличавайки производството, да увеличи предлагането и с това цените да спаднат на поносими и за двете страни равнища. Тя демонстрира тези свои възможности именно по време на конфликта в Либия, като заяви, че може да поеме продукцията, която е изнасяла Либия за няколко месеца напред, именно за да не се получат тези съкрушителни увеличения на цените, именно това, за което и вие говорихте. С какво България предизвика интереса на посланника на Саудитска Арабия в съседна Гърция? България е вече страна членка от Европейския съюз. България е страна с едни от най-низките задлъжнялости, публичен дълг. В този смисъл България е един добър икономически партньор. Това не е моментно хрумване на Саудитска Арабия, нито на посланника и акредитиран за България. Това е резултат на едно продължително негово действие за разширяване на сътрудничеството. Преди време беше създаден българо-саудитски бизнес съвет, който предизвика голям интерес. Вчерашната среща също надмина така очакванията ни. Нормално около 20-25 фирми участват в такива представения. Вчера имаше повече от 40 фирми. Ясно е, че когато замирише на пари, фирмите са доста по-активни. Тези, които бяха дошли, няма защо да съжаляват, защото разбраха доста интересни проекти, които ще бъдат предоставени за участие. За сега много от проектите се печелят от турски, от индийски фирми, но при сегашната ситуация мисля, че българският строителен сектор като начало е доста конкурентно способен и би следвало да направи усилия. За някои от проектите можете ли да кажете няколко думи? Кои сфери понесете? Става дума за една програма за предоставяне на жилища на саудитски граждани. Става дума за 500 000 апартамента,
Може да се представите каква строителна акция е това. В рамките на 5 години по инфраструктурната и други инвестиции има 500 милиарда заделени от долара. Говорим за щатски долари. Саудитска Арабия. Също така има заделени сега в тази година 130 милиарда за здравеопазването, което също е сфера, в която българските фирми биха могли да се проявят добре. Интересното в случая е, че не само тези средства са на разположение, но Саудитска Арабия има специални фондове, насърчаващи предприемачеството. Т.е. има възможност българските фирми, ако не разполагат с кредит или ако им е много скъп кредита в България, да кандидатстват там за кредит и с този кредит да започнат работа. Иска се едно добро бизнес планиране, убедителни заявки за тези кредити. Имаше ли говорене в обратна посока инвестиции на пари от Саудитска Арабия тук, в България? Той въпрос е постоянно на вниманието. Ние отново, това не беше предмет на самата акция, която саудитският посланник искаше да представи своята икономика, но в предварителните разговори, които имахме с него, ние отново, аз отново напомних, че има огромни възможности тук и в туризма, че има огромни възможности и в земеделието, че има и други инвестиции, които обещават да бъдат печеливши. Разбира се, ние имаме своите недостатъци, нямаме достатъчно реклама на България в Саудитска Арабия. Тоест, подобен ход от български посланник би имал. Дали български посланник ефект или специални акции, насочени към клиентите в Саудитска Арабия, биха били с един добър ефект. Въпреки всичко, обаче, новината, която мисля, че от вчера трябва да отбележим, е, че вече саудитската страна, кралство не свързва откриването на свое посолство в София с откриването на наше посолство там. Т.е. те вече предприемат съвсем конкретни стъпки. Не може да се обвържат с някакви срокове, дали до края на годината или в началото на следващата, но те вече с твърдото намерение да открият свое посолство в София, което е един комплимент към България, защото показва, че интереса на Саудитска Арабия към една сравнително с региона, като се вземе предвид, стабилна икономика е добър индикатор и за много други вероятни инвеститори. Не би ли било редно по време на такъв форум, на такава среща, да присъстват и представители на кабинета? При представяне на чужда икономика обикновено това не е обичайно, защото тяхни представители, представители на българската власт, присъства тогава, когато трябва да убеждават някого, че трябва да инвестира при нас. Аз мисля, че посланника на Саудитска Арабия, който отговаря за София, е достатъчно добре убеден. Ние от години работим с него и в него няма нито грам съмнение, че България е добро място за инвестиране. Разбира се, пак казвам, в сравнение с наши околни съседи, страни, които не предоставят чак такива добри условия. Има ли административни пречки, такива, които, ако бъдат изчистени, биха подобрили по някакъв начин бизнес взаимоотношенията между България и Саудитска Арабия? Вие преди малко в разговора си много добре изтъкнахте положителните черти на саудитската икономика и начина, по който те приветстват инвестициите, инвеститорите и така нататък. Споменахме една сфера, в която има огромен потенциал туризма. Най-голямата пречка е, че саудитците, които са глезени от много други страни, за да станат туристи, в това число е наша съседна страна Турция, която въобще няма визи за тях. Ние продължаваме да издаваме визи, продължаваме да ги издаваме не от Саудитска Арабия, а те трябва да ходят другаде, което просто много трудно ще се случи за разглезените разполагащи, разбира се, с много пари. Именно щях да кажа, те са разглезени, но са доста богати туристи. Доста богати и по тяхните, за разлика от много други, да кажем, японски туристи, възможности, които се откриват с Китай като туристическа дестинация, тези
далекоизточни клиенти потенциални на България, те обикновено правят смесени турове, т.е. комбинирани. Не само България и други страни, докато това обсъждахме и с саудитския посланник, саудитския турист, той където отива, отива там и там се базира, т.е. всичките пари, които се предназначил да си похарчи, ще ги похарчи тук, ако ние успеем да го привлечеме. Това е добро нещо. Винаги могат да се научат, просто използвам случая да кажа, че добре бизнесмените, даже да нямат много реална перспектива за това какво ще излезе от такива срещи да се посещават. Вчера имахме такъв случай с фирма, която има затруднение, която работи в сферата на изкуствените торове, фосфатите и има затруднения заради затрудненията в Тунис. Оказва се, че Саудитска Арабия е голям производител точно на такива торове. Те вероятно ще намерят един друг източник, да не си връзват ръцете с един доставчик и тяхния бизнес отново ще тръгне. От тук нататък, коя ще бъде следващата среща, която ще продължи тази работа в тази посока, подобряване на взаимоотношенията или ще чакаме евентуално посолството на Саудитска Арабия да започне да функционира? Ще чакаме посолство, няма да го чакаме само, а ще работим междувременно, заедно с Българо-Саудитския бизнес съвет. Ще предоставяме информация, дали директно чрез посолство. Имаме специално споразумение, подписано с Съюза на търговските палати на Саудитска Арабия и всякаква информация е достъпна за тази страна през нас и обратно. Благодаря много на Цветан Симеонов от Българската търговско-промишлена палата, председател на палатата. Да се надяваме действително, че тази посока ще бъде следвана от тук нататък, що се отнася до взаимоотношенията между двете страни. Благодаря ви.